Така, тук. Завираш това да... А тук ще бе идеално. Поставяме шкембето в водата. Така то се мисли, че се вари. Естествено, ние няма как да разберем какво се мисли шкембето, защото може да изляваме една система през друга система. Трябва сме в същата система. Но ние ще бъдем в същата система. Малко внимателно отсеждаме всичкия колаген. Изключваме камерата.